Здравейте! Имам два проявени филма тук в среден формат. Да ги нарежа и сложа в класьор. То се от 6 на 4,5, то се от 6 на 7. То се е направил на един филм 16 негатива, то се е направил 10. Да не ги пипам с голи ръце. Все пак човек изпуща мазнини от кожата си. И оставя отпечатъци. Сега значи в този ще са по 4. 1, 2, 3, 4. По 1, 2, 3, 4. 4 по 4, 16. Точно ще влязат. И съвсем внимателската. Хоп. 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 Ей така нежничко. Сега тук е по-интересното на 6 на 7. 3. Ако са 2, 1, 2, 3, 4. Ако са по 2 ще са 8, ще остане. Значи трябва да са 2 тройки и 2 двойки. 3 плюс 3, 6. Не са 4 слота. 3 плюс 3, 6. Сега какво ще направя? Ще отрежа. Те са с малко. Първите два. Стоите ще ги отрежа на
Тройка. И тук ще е на тройка. Хубави тлъсти негативи. И тук ще бъде една двойка. Имам един стар изгорял монитор плосък и се каня да си направя, да му измахна матрицата, да оставя само подсветката отдолу и да си направя такава маса, на която ще свети отдолу и там ще се виждат негативите много хубаво. Засветени от отдолу. И малко са тлъсти 6 по 7. И това е от мен, благодаря.